Здравейте, добре дошли в новите настройки на заглавката. Ще ви покажа колко лесно е да преминете от стария към новия интерфейс и някои от невероятните функции, които можете да използвате с новата заглавка. За да превключите, кликнете върху надстройка на заглавката и след това натиснете голямото бутонче за превключване. Имате това предупреждение. Когато преминете от стария към новия интерфейс, някои от на дизайна може да се променят, но все пак запазвате логото, навигацията и другите елементи и техните покрития, но можете лесно да пренастроите и добавите нови елементи чрез новия интерфейс. Кликнете върху Да и преходът ще се случи веднага. Сега сте в новата заглавка, която, както можете да видите, е напълно различна. Имате опцията, това е вашата основна роля, да добавяте джаджи отляво в средата и отдясно. Можете да създадете маргини с точките между елементите, както можете да видите тук. Можете просто да регулирате маргините, например. И да добавите нови елементи, като кликнете върху иконата с плюса. Кликнете върху елемента, който искате да добавите, и той ще бъде добавен към дизайна. А ако не го искате, можете да го изтриете. По този начин можете да създадете свои уникални оформления и различни функционалности в заглавката. Можете също така да добавите горна и долна лента, като кликнете върху иконата с плюса. Тук отново можете да добавяте отляво в средата и отдясно, просто като кликнете върху иконата с плюса. Нека кажем, че искате да добавите други социални медии, а от лявата страна имате настройките за цялата редица, както можете да видите тук. И можете да регулирате фона, например да добавите рамка и така нататък. Можете да направите същото и за долния ред. Настройките за цялата заглавка и основната редица можете да достъпите от голямото бутонче. Тук можете да регулирате фона. Можете да поставите заглавие над съдържанието. Тук можете да видите, че е над самото съдържание. Можете да направите това. И можете да добавите фиксирана заглавка, когато превъртате страницата. Сега е много по-лесно. И имате пълни модификации на фиксираната заглавка. Когато превъртате надолу, ще видите, че имате тази фиксирана заглавка, която е клонинг на основната заглавка. И тук можете да регулирате какво искате да виждате и как искате да го виждате. И е напълно различно от вашата основна заглавка. Както можете да видите, ако не искате да виждате тази фиксирана заглавка през цялото време, докато редактирате страницата, просто можете да кликнете върху бутона за свиване, който просто ще я скрие, така че да не заема пространство в зоната за редактиране. Можете да направите същото и за основната заглавка, но това ще скрие цялата заглавка на страницата. Така че просто тази заглавка няма да бъде видима, когато преглеждате тази страница и вашите клиенти я преглеждат. Другите настройки можете да направите за заглавката. С оформлението на заглавката. В оформлението на заглавката имате опцията да изберете от 5 различни варианта, така че, например, ако искате да преминете към вертикалната лява страна, ще видите, че всичко преминава наляво. Можете отново да регулирате маргините, можете да регулирате разстоянието между елементите, можете лесно да плъзгате и пускате, за да коригирате позицията на различните елементи. И отново можете да се върнете към старата версия. По този начин можете да експериментирате, да създавате различни стилизации и модификации. Плъзнете и пуснете, за да подредите позицията на елементите. Просто. Много лесна и не можете да добавяте джаджи, марика, от опцията за добавяне на джаджи, а само от бутона за добавяне на джаджи. Между секциите имате тези страхотни джаджи, с които да работите. Сега можете много лесно да добавяте кодови реакции и да регулирате много различни настройки. Важно, джаджа, която добавихме тук, е джаджата за меню. Можете да коригирате елементите вътре много лесно, много по-лесно, отколкото преди.